всички там. Само там. И твърдят там са легенди и маняри, че това е всъщност... Това е на последното тъпе, така ли? Най-високото. Че в основата му е кухо издълбано и че има вътре нещо като стая с помещение наоколо и че вътре има нещо от типа на съкровище. Някакъв съндък с неща, че може да има и някакви извънземни предмети, но че вътре е тип храм-хранилище. И че военните, като са копали тунели, всъщност май един от тези неща стига до там, но не е ясно. Дали се знае от властите, че има такова нещо или не. Значи това, на което сме, е старо тракийско светилище. Да. След последновековието. Ми преди траките, това е 5000 годишни. Нещо, аз виждам там някакъв римски зид. Това си е... Това е по принцип града по-рано е бил до тук. И по римско време, и по гръцко време. Въпросът е, че много преди те да дойдат, това тук си е било. Джека и двете големите петра са почнали да взимат камъни, за да повират улиците. Но това понеже е наблизко, защото те са една тройка. Те са като троен енергиен център. Онова е било най-маничко и от него най-много са взели. Но все пак бяха останали. Значи това е три момче, това са трите тепета. Да.